Аре, интро на проект. Така. Добър вечер, драги зрители. Тази вечер специално за вас ще приготвим филирани динени пръчици. Ето е дината. Така. Режем динята, както си е така целичка. Чакай. Какво става? Да покажем ето тук сега другата половина. Ето, половина. На шайбичка. Така, казвам шайбичка. После това резинчета. Да ги довършим. Ножен идва късичък. Така, разпадна си време. И сега другото посока. Това са филирани динени пръчици на чиния. Демонстрирам. Ха! Та-дам! Чудесен, завършихме вечерта.